Здравейте, аз съм Шарохекс, мен е Бамапа и както виждате днес играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще играме едно състезание, в което има някакъв лоурайд, който е нетипичен за тези, които сме играли до сега. Не е нито хоризонтален, не е нито вертикален, ами напротив, по диагонал е нещо подобно. Също така искам да добавя, че Бамапа ще играе. По принцип състезанието е много контактно, знаете, че ние повечето пъти го включваме и този път сме го включили. И да, ще стане пълна бъркотия, това е 100% сигурно, понеже сме 16 човека от 16. Също така да добавя Бамапа ще играем и... Ти го каза вече. Казах ли го? Да, ето че скинария си отиде. Вау, да фак! Тук стана пълна бъркотия. Да, не се знае кой на къде е. Не може да се обърне. Човек не може да се обърне. Давай, пети си. Обърна се, давай сега, кой по-бързо ще набере адрели. Това... Джестър ли беше тази кола или... Не знам. Или чита, имаш ли изобщо така кола? Чита. Не, май си измислям. Добре, давай. Пише, че лоурайда е труден. Съответно, по-скоро пише, че може да изглежда лесен, но е по-трудно отколкото изглежда, така че трябва да си концентрирам максимално. В момента сме на 4-та позиция от 16 човека, което не е чак толкова зле, понеже виждате тук става пълен леш, може да се каже. В момента сме на 5-та, Асен в момента е на 1-ва. Добре, той оставаше и да не бъде. Той по принцип мисля, че е най-добри в състезанието, понеже той играе, мисля, че най-много от абсолютно всички тук. И затова съответно е най-високия ранг. Добре, това е Warriors of Warriors, няма смисъл да го бутаме, понеже знаете, ние мразим, не обичаме така да играме нечестно, да бутаме. Да, понякога се налага, когато и нас ни бутат. Добре, сега ни изпревариха. Имам чувство, че този ядър първо завива гадно, второ е труден за управляване. Добре, бутат ни, запихме се като колче. Да, и ние прецакахме още един, двама, трима човека. Да видим сега. Сега ще съм сигурно, ще сме на 10-та позиция, сигурно да видим, да. Как познах? Добре, наскоро изключително много ми върви в... Добре, надали някой ще успее така да го мине, ако продължаваме да се бутаме. Добре, сега внимавай. Добре, зенторното защо не набира по-бързо от адъра? Аз му взимам от буса, човек. Добре, ти му го взимаш, но все пак това е зенторно, би трябвало да набира поне двойно по-бързо от адъра. Чак пак двойно. И то като гледам, май не му беше тунинговано на макс на него. Добре, пази се. Давай. Мисля, че и с тази засилка ще успееш. Да, но с тези хора тук май не. И така да видим сега. Чекпоинта е някъде във въздуха ли? Изобщо къде е чекпоинта? Да фак! Какво? Добре, някой май вече го мина. Понеже гледам, той си продължи направо. Да видим обаче сега. Добре, няма никой около нас. Това е... Как няма никой? Така има много хора. Добре, намали ако искаш. Добре, я виж къде е чекпоинта. Чекпоинта е... Някъде отдолу, я провери дали не можеш така да го вземеш. Дали отгоре на това? Я да провери. Аз това предлагам. Ето тук. Отгоре. Шит, не може да се вземе по този начин. Иначе ще бъде изключително лесно. Но понеже сега тук става лудница и малко трудно ще го вземе. Добре, в момента сме на 13-14. Един май го направи, човек. Не един, мисля, че доста хора го направиха. Добре, човек, не трябва да се изхвърляш по този начин. Гледай да се залепиш за стената, нали? Това е целта. Аз опитвам, трябва да го завъртиш. Вече само ти кажа, че 4 завършиха. 4 завършиха? Да, ти мислиш, че един го е минал. Аз ти казах, че доста хора го преминаха това нещо. Добре, как го правят, човек? Не знам, ти по принцип си по-добър на лоурайдовете, но... Да, ако искаш след това аз да пробвам веднъж да си пробвам късмета, понеже понякога валя огромен късмет. Айде, още един мисля, стига де. Давай. Вярвам, че и с тази засилка ще го направим. Почти. Добре, сега аз ще пробвам, надявам се, да имам от този невероятния късмет, който по принцип имам понякога. Да видим обаче... Добре, защо така ми е камерата? Добре, оправи се. Не, блокът ми пътя.
Добре, имам още един опит, понеже ми блокнаха пътя. Да видиме. Камерата ме много дразни как става, защо е толкова ниско до земята. What the fuck? Как се ударих? Добре, давам на бампа, понеже е сад. Как се ударих по този начин? Аз изобщо не бях толкова близо до това. Вече и 7 завършиха. Добре, още един ако завърши. Не, още един напротив. 8 тук що завърши DNF. Добре, този явно лоурайд е непосилен за нас. Не съм виждал до сега лоурайд, който ние не сме минавали, но ето, че има и такъв. Както казах, пишеше, че изглежда елементарно, но ето, че не е чак толкова лесно. С нас е Warriors of Warriors, знаете, и той е доста добър в състезанията, но ето, че и той не успява да го мине и ще завършиме доста хора DNF, за жалост. Няма значение позиция, DNF си DNF. Добре, да видим, взимаме скромните $500, които не са никак малко в реалния живот $500, но за GTA това са си малко. Да, ето Асен е на първа позиция. Когато той си татуирал нещо на ръката. Не само на ръката, ами на целите ръце са му в татуировки. Добре, той е взел 13 000. Колко хора са DNF? What the fuck, то повече 9 човека са DNF. По-голямата част е са DNF. Да. Да, то ако бяхме 3-4 човека и се бяхме разбрали да не... Ако се бяхме разбрали да не финишираме... това не сме играли. Turn the Tide, да. И така, добре дошли във второто състезание, което се казва Turn the Tide, както вече казахме. Също така искам да спомена, че аз ще го играя това състезание. Надявам се поне да финиширам, понеже последният път, когато играх, не финиширах, което ме издразни до някъде, понеже от доста отдавна не бях фейл по този начин. Та да видим сега. Вау, на Асен абсолютно всичко му е на макс почти. What the fuck, защо сме с такива коли? Добре, сега с колите съм или с АТВ? Или с мотор? Ако искаш с мотор. Май с мотор ще бъде най-лесно, понеже колата, ако сме на камъни, ще се обърне много. Добре, този цвят ми доста харесва, който избрах. Да видим сега. Някой 10 000 на нас. Това е чисто харчене на пари. Не, това е чисто прахосване, даване по-добре. Хвалете парите на вятър, отколкото ги дадете на нас. По-скоро да ги... Вау, този до мен видя ли го какъв беше? Да, те не ги дават, а ги залагат на нас. Да. Добре, виждате, че има няколко човека с коли. Включително и Асен. Добре, той на него много му пука, понеже той си има доста паричка човека. Добре, хванах буст, аз бях забравил, че има буст. Добре, сега малко назад, но надявам се това да ме изстреля малко напред. Това, тази кола на Асен е изключително бърза. Сега не забравяй... Не, ето за това... Тъмно ще да кажа, не забравяй, че... Прегази... Да, ще да кажа, не забравяй, че могат да ме бутнат с мотора и точно това се случи направо. Не да ме бутнат, а те направо ме спукаха. Добре, 12-та позиция за мен за сега, но има още доста време. Надявам се да настигна тази кола пред мен, съответно да започвам да им взема малко от буста, да напредна и... Може би това са само надежди. Добре, тук се стигна до нещо, което не разбрах какво беше. Но все пак 11-та позиция за мен за сега. Warriors of Warriors е пред мен. Не, нищо му няма на този. Помислих, че се обърна. Просто тук така се е получило добре. В момента виждам един с кола точно пред мен, да видим дали ще успея да го затмина. Стигаме на плажа. Тук подскочих на един камък. Добре, затминах един, някой се беше ударил в камъка. Сега тук е изключително напрегнато, не трябва да оцелям. Добре, накосам. Отивам на 9-та позиция. Сега всичко става напрегнато, понеже всеки ме бута, тук става тунтула. Добре, как съм на 9-та отново, нямам си никаква представа. Кой е на първа позиция, не видях. Добре, в момента ме бутат 10-та. Трябва да вземам от буста, да видиме. Става напрегнато, аз гласа ми падна докато говоря. Добре, не ме бутайте. Фак. Какво е това? Overtakes. Добре, 9-та позиция за мен. Един скочи малко накриво, но все пак успя да се задържи на пистата, да видим скинария и няколко човека пред нас. 9-та позиция за сега. Добре, тук сега става малко напрегнато, да видим. 8-ма. Този с колата много лесно може да излезе извън тресето, след като попадне във водата или нещо отскочи накриво. Или what the fuck? Какво беше това, човек? Ох. Господ ми взе от късмета. Добре, 10-та позиция сега.
вече един завърши, втори завърши, трети, четвърти, пети. Добре, финал е точно при мен. 9-та позиция, да видиме. И да, точно така, 9-та позиция за нас. Добре, направо се изпотих. Как може при приземяването... Тя направо потънва човека. Как стана това? Колко повече си вдигна гумата? Аз ако се бях забил, щях да се забия, ама аз не исках. Добре, никой не би трябвало да бъде DNF. Да видим, има 9 секунди този човек. Дали ще финишира или не, точно пред финиша. Това е напрегнато и сега му спре интернета. Добре, завърши точно на 1-2 секунди преди финиша, което е страхотно. Никой не е DNF. 006, вау. Ще бъде готино, ако е 007 агента. Добре, след няколко, може би в следващия клип вече, понеже не знам този кога ще бъде качен, може би ще бъдем вече с 69 ранг. Добре, загубихме 100, някой, който заложи на нас, загуби 10 000. И това е Warriors of Warriors или Ники Немар. Добре, това беше всичко този клип. Надявам се да ви харесал. Ако е така, моля харесайте го, след в един коментар, си му не знаеш канал. Бъдете чак с нас и на следващия клип. Чао!